Отново рекордни наводнения в Испания. Гигантска топлинна аномалия в Тихия океан. Безпрецедентно нарушение на възходящите течения в Панамския залив. Изключително рядък природен феномен, наблюдаван в Аляска. Това, което се крие зад всички тези природни аномалии, присъствало абсолютно всеки човек на Земята. За това ще научите в днешния брой. Испания. От 9 октомври източното крайбрежие на Испания е във властта на първата за сезона буря, наречена Алис. Отначало тя връхлетя област Мурсия. Филипини. На 10 октомври две мощни земетресения удариха южната част на Филипини, което се превърна в поредния тест за страната, наскоро засегната от разрушително земетресение с магнитуд 6,9 и няколко тайфуна. Първият трус с магнитуд 7,4 стана в Тихия океан, близо до град Манай. Властите обявиха предупреждение за цунами в радиус до 300 км от епицентъра. В крайбрежните зони хиляди хора бяха евакуирани на по-високи места. Трусът беше усетен в десетки населени места на остров САЩ. През нощта на 12 октомври останките от тайфуна Халонг удариха западното крайбрежие на Аляска с ураганен вятър от 170 км в час. Рекорден бурен прилив, на места с 2 метра над нормата, обхвана делтата на река Куско-Квим и градовете на юг от Беринговия проток. Крайбрежните местни общности се оказаха най-силно засегнати. През нощта много жители са се озовали в ледената вода, опитвайки се да се хванат за всякакви предмети, с надеждата да се задържат на повърхността. Най-малко 8 къщи са били изтръгнати от основите им и отнесени от бурния поток. Хората, намиращи се в тези плаващи сгради, не са могли да разберат къде се е озовал домът им и са се опитвали да повикат помощ. Целият щат били повредени, водата унищожила цялото оборудване и персоналът оказвал помощ на пострадалите на открито. В щата Пуебла са засегнати 80 000 души. Силните валежи повредиха 16 000 сгради и събориха 7 моста. Безпрецедентните валежи предизвикаха най-малко 340 свачища и кални потоци в 4 щата. В Керетаро свачище е причинило гибелта на 6-годишно момче. В щата Идалго над 300 училища и около 60 здравни заведения са разрушени или наводнени. В цялата страна са загинали 64 души, десетки са в неизвестност, а властите предупредиха, че точният обхват на разрушенията и броя на жертвите, особено в по-малките отдалечени градове, остават неизвестни. Азербайджан. На 11 октомври изригна един от най-известните кални вулкани на планетата – Отман Боздак, разположен близо до столицата на Азербайджан, град Баку. Събитието продължи около 40 минути и беше придружено от мощно изхвърляне на газ и кална маса. Дълбочината на източника на изригването е бил приблизително на 4 км. Свидетели разказаха, че първо от кратера се издигнала колона от пламъци, последвана от гъст дим. Според експерти, 60 000 кубически метра кална маса са били изхвърлени в атмосферата, а на повърхността са останали пресни пукнатини и малки потоци от втвърдена глина. Заслужава да се отбележи, че по-рано изригванията на Отман Боздак са се случвали много по-рядко, на интервали от десетки години, а за последните 9 години това вече се случва за Япония. На 9 октомври мощният тайфун Хал-Онг удари японските острови Изу, предизвиквайки силни ветрове, рекордни валежи и опасни вълни. Остров Хатидже беше особено засегнат. Там скоростта на вятъра достигна почти 55 метра в секунда с пориви до 70, което съответства на тропически ураган от трета категория. За първи път през последните 20 години се наблюдават пориви на вятъра над 50 метра в секунда. На острова се наблюдават рекордни валежи в рамките на един ден, което определя абсолютен максимум за целия период на наблюдение в региона. Стотици жители бяха принудени да се послонят в евакуационни центрове. Океански аномалии. Друга морска топлинна вълна в северната част на Тихия океан се образува в крайбрежните води на Китай и Южна Корея.
През първата половина на октомври температурата на водата тук надвишава нормата с 4 до 5 градуса. Това според класификация на NOAA съответства на четвърта категория, т.е. екстремна топлинна вълна. Такива аномални зони на затопляне на океанската повърхност се наблюдават по целия свят през последните 2 десетилетия. Изследванията показват, че морските топлинни вълни стават все по-чести и интензивни, като глобалната им средна годишна честота и продължителност се увеличават съответно с 34 и 17%. И дори в студени води се регистрират морски топлинни вълни. Например, в Арктика от 2007 до 2021 година са регистрирани 11 топлинни вълни, една от които е продължила 103 дни, с аномалия от плюс 4. Охлаждането на крайбрежните води на Панамския залив започна с закъснение от 42 дни, а минималната температура спадна само до 23,3 градуса по Целзий. В същото време, студените дни през сезона с 82% по-малко от историческите средни стойности. Безпрецедентното потискане на издигането сериозно е нарушило обичайния цикъл на екосистемите. Експертите предполагат, че нарушението е свързано с промени в режима на вятъра, но точните причини не са напълно изучени. Въпросът е особено тревожен. Дали епизодът от 2025 година е изолиран случай или това е началото на нова тенденция на нарушение на Upwelling. Това е пластмасата, или по-точно нейните микро- и наночастици, на които тя се разпада под въздействието на слънцето и солената вода. Натрупването на тези синтетични частици в океанския стълб променя неговата топлопроводимост, буквално заключвайки излишната топлина в океана. В резултат на това, естественият топлообмен се нарушава, прегряването се увеличава и се образува опасен затворен цикъл. Геодинамичната активност нагрява океана, нагряването ускорява разпадането на пластмасата, а нейните микрочастици допълнително блокират разсеиването на топлината, увеличавайки нагряването на планетата. Така прегряването на океана става не само причина за различни топлинни аномалии в Световния океан, но и основен спусък за климатичните и геодинамични катаклизми, които наблюдаваме днес по цялата планета. Разглеждайки динамиката на нарастващите климатични бедствия, е ясно, че ни остава все по-малко време за изучаване на този ключов фактор и условията, при които ще трябва да се провеждат изследвания, бързо ще се влушат. Климатът ще унищожи лабораториите, изследователските центрове, оборудването и дори самите хора, способни да правят открития, които са способни да направят решаващи открития за човечеството. Затова в обществото вече е необходимо да се създадат условия, позволяващи на учени от цял свят открито да си сътрудничат, свободно да обменят знания и да работят съвместно в интерес на човечеството, в името на неговото оцеляване. За постигането на тази цел е необходим траен глобален мир между всички страни. Само при такива условия можем наистина да се противопоставим и да преодолеем климатичната криза.